снимка, само не знам тази снимка от къде се я намери. Това е изненадата. Усещаш ли се гушно сега? Това е поглед. Папараци. Така. Като каза, този поглед, наистина ми казах още нещо важно. Какво обичат мъжете в жените? Да ги гледаш възхищение. Добре, друг? Да ги хвалят, да дигат колко са добри, колко са незаменими. Жената има най-голяма нужда от това да усеща сигурност. Ти си по-близко до отговора. Не, аз съм отговор. Питаме Яна. Питайте Яна. Тя е най-благодетелства. То се чува и вида. Значи, мъжа обикновено си мислим, че харесва външния вид, тялото, какво още там, не знам, някак си бях записвала. Да, обаче всъщност произлиза, че мъжът харесва състоянието си с жената. Своето състояние с жената. Как той се чувства. Много интересно. Значи, как смятате, жената има ли влияние над мъжа? Огромно. Да. Всъщност, жената влияе много повече на мъжа, отколкото мъжът на жената. Така че, жени, внимавайте, във вас е опорната точка. Моля? Атмосферата, да, може и така да се каже. Питам ли аз нещо? Да. Ние с възрастта, ние остаряваме хората. Живеем, творим, обаче любовта остарява ли? Любовта остава. Или тя е дълга? Тя се остава до небето. Добре. Значи, какво установяваме? Че мъжът обича състоянието си с жената. Какво да кажем още? Мъжът е олицетворение на какво? На сила, на той да... Отговорност. Как ми се иска олицетворение на отговорност? Добре. Макар че всеки пак трябва да отговоря. По-скоро лидерство е заложено в него от Бога. И какво става в днешно време? В днешно време всичко се обръща на опит си. Жената почва да заема функцията на мъжа и мъжа да става по-женствен, а жената по-мъжествена. Това е голяма грешка, която виждаме, че наистина се намества. И какво да направим по въпроса? Първо трябва наистина да осъзнаем къде трябва да се намира, кой какъв е, въобще да опознаем себе си, да опознаем половинката си и да не спираме да се възхищаваме на половинката си, нали? За да може да започне новото начало, за което говорим. Добре. Дом, където има любов, която се изразява в думи, погледи и дела. Аз това прочетах ли? Вече ми звучи всичко много познато. Да присъстват и да осветляват сцената с светлите лъчи на славата. В такъв дом и най-скромните домашни задължения крият прелест в себе си. При такива обстоятелства никое задължение на живота няма да бъде неприятно за твоята съпруга. Тя ще изпълнява и съпруга. Тя ще изпълнява тези задължения весело и ще бъде като слънчев лъч за всички, които я заобикалят. Ще пее на Господа в сърцето си. Бог да ни помогне наистина да присъстват тези погледи, но докато не си определим, докато не си сменим мисленето всъщност и да започнем от начало, ще ни е много трудно. Аз видях предизвикателствата, нали, и сега, когато си записвах темата и всичко,
въпреки че въобще нямаше време и както и да е, колко нападения имах на злото и как не искаше сякаш да се осъществи това. Но това ми показва колко е важно и колко трябва да има наистина такива теми, понеже разводите станаха, аз забравих да спомена, но Павел Гоя казваше 27-23%, 27 от невярващите и 23 от вярващите. Така че 4% разлика никак не е много малка, просто застрашаващо е положението и трябва да се работи в тази посока. Не знам, мисля, че и вие сте съгласни с това нещо. Доколко часа трябва да продължим? Не знам. Доколкото стигаш. Добре. А сега тя чувства, ето това да си го пожелаем, а сега тя чувства, че притежава любовта на сърцето. Извинявайте. Само, че при мен компютърът тук е изтрит. Сега тя чувства, че не притежава любовта на сърцето ти. Ти си дал повод да мисли така. Като глава на семейството извършваш необходимите домашни задължения, но нещо липсва. Чувства се сериозната липса на безценното влияние на любовта, водещо до нежност и внимание. Любовта трябва да се изразява в погледите и odnoските. Ето това се повтаря много пъти. Наистина е много важно и много ми липсва. И всяко начало казваме трудно, но това трябва само да ни стимулира все повече и повече да полагаме усилия в това отношение. И интересното, което ми се беше случило, в един и същи ден и две приятелки ми казват горе-долу една и съща насока ми дават. И всъщност първо едната така много похвали ми каза, че чак крилца ми поникнаха и викам, добре, това аз ли съм? Нали? Но все пак тя не е живяла с мен и може да ме види аз каква съм наистина. Но ми стана много хубаво и все пак всичко има влияние. Но тя ми каза, но трябва сега малко да си държиш на твоето едва ли не, да си устояваш. Може би да, думата беше такава, да си устояваш. И аз казвам, добре, ще взема нещо и от тебе, нали? Другата приятелка. И тя ми каза, пак в егоистична гледна точка трябва да си имаш време за себе си и така. И аз викам, хубаво, ще взема нещо от тебе. Но като имах предвид повече време с Бога, да съм, това е време за мен, нали? И така, но все пак всичко си оказва влияние. И в един момент сега почвам да си удържавам на думата, нещо, което ми се вижда, нали, много право и правилно в този момент. И започвам да си удържавам. Обаче, какво мислите? Става ли нещо хубаво? Когато си упорит в своето, а не, нали, сега да се вслушам в другото мнение. И всъщност нищо хубаво не произлиза, напротив, почва да има ранение. Може ли да има щастие в ранение? Няма как. Но това ми беше още един урок, нали? Всичко е уроци и живота и семейството е изпълнен с уроци за нас. Но всъщност дали ще си вземем полука, дали ще положим нужните усилия, зависи от нас. И Бог да ни помогне първо да осъзнаем, че трябва да променим мисленето си. Защото, пак ще спомена от богатия опит на Раиса, понеже тя разказва много хубави истории, на хора, които е помагала. Притеснява се. И започна и всъщност казваше как една жена, малко се изгубих мисълта само,
Добре, тя, понеже разказва много истории, сега може и двете да ви разкажа. Една жена, че всъщност трябва да сме честни първо пред себе си. Тези думи, които ще използваме за другия, нали, поощряващи, насърчаващи, да не са изкуствени, измислени. Ако не ги преживяваме, другият ги усеща. Всъщност не трябва да излъгваме себе си или да манипулираме по този начин. Можем да достигнем всъщност мъжа по съвсем друг начин, не с манипулиране, но да го убедим, моите желания да станат негови. Не просто да си го изискваме. Искам така, нали? И сега ще направя мъжа ми по свой образ и модел, какъвто аз искам. Не, напротив. Първо, трябва да разберем как да достигнем сърцето на мъжа. И както тя казваше, тази жена, мъжът трябва да ходи напред, а ние да го следваме. Но жената може да казва наляво, надясно, пак да извършва нейните желания, но по своята воля, а не притиснат, с нежелание или нещо такова. И тогава могат да станат наистина чудеса. Но как? Всъщност, споменах, че всичко е наобратно и жената започва да поема на гърба си, тя да води, тя да оправя неща и така нататък, нали, всеки в собствените си желания. И тогава блокира мъжът. Мъжът се чувства блокиран, въобще нищо добро няма да получи, нито щастието си, нито пък да стимулира мъжа по някакъв начин. Както една жена може да го затрие мъжа си, така може и да го въздигне. Но това трябва наистина да го осъзнаем и да го приложим на практика. Да разберем как да достигнем сърцето му и как той да се чувства добре. Аз за това съм ви приготвила и тестчета, или всъщност моите помощници са го приготвили, ама не сега, още малко по-нататък, може би. Така, да разкажа още някои интересни преживявания на хора. Имало една жена, т.е. мъжът на една жена бил много воинствено настроен към нея. И винаги се отнасял много зле и така нататък. И веднъж, но тя разбрава колко е важно да си промени мисленето. И тогава тя започнала да работи по въпроса и променяйки мисленето си, какво се случило? Мъжът ти само отваря вратата, тя без да е проговорила нито дума, нито нищо, просто си мислила. Той е много добър, той е уникален и така нататък. Тя вече си променила мисленето. И само мъжът ти отваря вратата и казва, но какво е станало с тебе? И мъжът може да се променя само от нашите мисли. Ако се е променило сърцето ни, променя се поведение, атмосферата се променя. Всичко се променя. Да, много интересно. Можеш да влияеш с вътрешното си естество. Има много истории наистина на хора, които са се променили. И това, което ви споменах, че е нужно да опознаем себе си, а и половинката си, да разберем от какво се нуждае тя, половинката от какво се нуждаем ние. Ние как възприемаме любовта. Затова ще ви дам тези тестове на любовта, за да разберете вие как имате нужда да получавате любов и половинката ви от какво също се нуждае, за да може да си помагате в това отношение. И разберете ли първата стъпка на любовта, трябва да полагаме усилия в нея. Обаче понякога може да се получи дискомфорт. В смисъл такъв, че неговата първа стъпка може да е една от моите последни. И това ще ми е много трудно да му показвам по този начин любовта. Например, в силните... то може би го няма тук. Да.
Искате да сменим, искате да сменим картинката. Да видим тях. И Васен, да. Дом, където има любов. Не можахме да намерим други снимки, може би, нали? След богослужение може да излезем на вънка и да направим... Може да. Дом, където има любов, която се изразява в думи, погледи и дела, е място, където ангелите обичат да присъстват и да осветляват сцената със светлите лъчи на славата. В такъв дом и най-скромните домашни задължения крият прелест в себе си. И нас не имало. Трябва да се построи дом, както казва Словото. Той трябва да бъде късче от рая на земята. Нашето щастие зависи от такъв поток на любов, милост и истинска учтивост един към друг. Добре. Така. Значи, това, което съм видяла като собствен опит, когато сме много еднакви в характерни черти, може да се получи конфликт. Също така, когато сме много различни, когато имаме разлика в някои неща, също може да се получи конфликт. И в еднаквостта, и в различията. Така. Затова наистина тези езици на любовта ще ми помогнат. Всъщност аз съм тук. Да, те са утвърждаващи думи, пълноценно време, получаване на подаръци, помагане, физическо докосване. Всеки трябва да разбере кой е първият му език поне и после да подреди и другите. И тогава, когато сме си дали всичко един на друг, тогава ще имаме ли празнота? Няма да имаме. Даже ще достигнем до такива резултати, които не сме и мислили. Но когато имаме различия и страдаме по този начин, какво всъщност произлиза? Може да произлезе болест, нали? Може да произлезе работохолизъм, може да произлезе някой се пропиват, алкохолици и така нататък. Всичко се обърква, всичко се пропуква. Затова е много важно да запълним тази празнота, която ни липсва. Да разберем коя е. Аз, например, като решавах като попълвах, даже не съм попълвала този тест, който на вас ще дам, и аз ще го попълня, но когато ми дадоха да попълвам такава езика на любовта, тези 5 стъпки, които ви прочетох преди малко, не можех да си определя кой ми е първи език. Някой много лесно си ги набират и си определят. Аз определих на половинката ми, обаче на себе си не можах. Да, наистина, човек не се познава понякога. Но тогава въпросите, които бяха отгоре, ми помогнаха. И след това и от книжката, като прочетах, разбрах. Така че това е много важно, за да си помагате. А не, например, единия да има нужда от помощ, а вие да му давате утвърждаващи думи или нещо подобно. Просто трябва да си намерите коя е вашата. Добре. Така, нещо, което ние напоследък практикувахме и което ни помогна така да си намираме хубави черти и което помага много. И започнахме да играем с децата на една игра, която в миналото така ми е била интересна, но аз дори съм я забравила. Попълвахме си едни листчета, които си въртим. Попълваме си, например, името на дясно стоящия, за да може, нали, всичките да изброим.
да се изброи. И си записваме след това положително качество, първо във външния вид, после във вътрешния, после изброявахме си интересни неща. Даже включихме в началото и отрицателно, но беше забавно. А пък следващия път го направихме само с положителни, даже първо на един човек само. Може да си правите всякакви комбинации. И това ни помогна много и с децата, им беше интересно, а пък и на нас също, защото откриваме какво прави впечатление на другия. А също забелязах, че и децата са толкова забележителни, толкова добре разпознават и познаха мои качества, и лоши дори, и хубави. Всичко забелязват. Те са едни от най-добрите психолози и може да ги излъжеш тях на чувства и на такива неща. И още една история. То всъщност има много истории, които, например, с мъже. Обикновено за жените се говори. Добре, да си кажа. Обикновено за жените се говори повече, че имат по-голямо влияние за това. Мъж, който е бил пияница, как жена му не се отказва от него до края и хората й казват, но остави го и така нататък, не си пропилявай младостта, така. Но тя решила да се променя тя. Всъщност ние можем да променим другия единствено, ако променим себе си. И тя започнала да се променя и да го обича. Въпреки пиянството му, въпреки така. Той спрял да пие много скоро и всичко се е обърнало на щастие. Това може да бъде и в нашия живот. И Бог да ни помогне. А на този, който според действащата в нас сила може да направи несравнено повече, отколкото искаме или мислим. Да не се обезсърчавате, само Бог може да ни помогне и затова аз съм написала една от последните стъпки, но всъщност това е и първата, и последната. Бог да направи всичко това възможно за нас и за брачният ни живот. И още едно стихче, с което аз доста често напоследък се моля. Възложи на Господа това, което ти е възложил, и Той ще те подпре. Не ще остави, Той не ще допусне праведният да се поплаче. Амин. Бог да ни помогне. Сега ще раздадем и тежчетата. Като Вени минава да ги разведе, аз пак да поясня. Значи горе